Здравейте! Това е първият епизод от канала си Swagboy. Тук до мен, аз съм Swagboy, а тук до мен е Frostar. Ние ще снимаме основно на F16. Той ще снима основно на Ultimate Team, аз много често на Career Mode, Co-op сезон и така. Този клип ще започна Career мода, с който вие пожелахте, с Борусия Дортмунд да започна. Първият бой ще го изиграя аз, втория Frostar. Добре. Чайте, и гледай. Да, не видим дали ще успеем да се добърим до 10-то място. Добре, ще участвам в турнирите. И сега ще ядем някой отбор, който ще се жертва, за да мога да участвам. Да бе, няма да е Волбург. Не бе, Брюш. Ама аз трябва да са от една и съща дивизия, бе. Отвърно. И то няма никой германски. Игер... чакай, си с това. Ето, айде, бай. Добър отбор си, но ще слаби. Добър отбор си, ама ще слаби. Да, знам. Чух са кокада. Това е. Толкова. Олей! Майко Рой ще ми е звездата. Няма го продам, сигурно. Докато ще се надявам, Да, ами извиняйте, но умря да съм така. Не. Уоу! И трябваше да напишем, тук ти ще се кажа. Да бе, аз съм горд. Българин. Аре бе. Шукам съм испанец. Абе не, обаче това премачено се. Борусия Дортмунд са един от отборите с най-много фенове. По принцип стадиона винаги е пълен, има нещо така преди мача. Бе, ти пък кажи нещо, бе. Давай. Да, виждате колко много кариери, но ми беше много скучно. Да не се пише така, но много ми дрем. Що са го? Адванс нещо и добре, я да видя коя дава най-много пари, ще Китая. И Барса участва. Няма нищо. Ще ги бием. Славно, бавно. Тето. Сега първо, пределно най-много първият епизод ще се разлием състава. Пищек, кой нищо пищек дава? Пускай Кастро. Кастро или това, или Бендер. Е намяш на това Уейдж. Уейг? Да, същия. Но той е млад, ама Яно дай... Яно дай го с тебе. Вляво... Михтарян по-добър. Михтарян пък не искам да играе. Размени ги срочно. Да, това е... Айде бе, гледай. Да, човек не мога, върна се. Ще се търся дясно. Ще опитам да купя някой дясно. Аз сещам за един ден, но все пак играя с Борусия Дортмунд и с някой слаб отбор. Ако някой може да обясни това. Иначе бих купил и на вас бих предложил да скупите Мишел Уейзър от Байер Мюнхен. 20 годишен. Митико къде? Аз сега права не вземем Коста. Коста? Дългас Коста. Дългас Коста, аз да се ги дел Коста. В момента ми има обоменание много ме кефи, според мен той... Не виж го пуснем това скърво. Според мен той е пич. Да, скоро го пуснем това. Ето Дългас Коста. Той даже май ръма. Дали? Точно ясно. Какъв ни е бюджета, ужас. Няма нищо. Колко ще се справим. 32 милиона.
Ако стига за колко за това? Че аз не ги разгледам. И добре, да видим колко ще ми искат. Пиши плеер не бе. О, да, се занимавам. Да, аз го пишах. Няма, аз съм. Да, няма да правя политически неща, ще съм. Ето го, виж колко балют на мен. Колко партизан за него. Нека гледам. Биг Тау. Окей, му са да, приложи два те дошър на 24 години. Еми искате на 28 милиона да предлагам. 25 милиона? Трябваше играч, ако не приемат предложи години играч. Абе, за какво да я предлагам? Аз много мразя да предлагам. Си играч ми е ценен за купата. Аз няма да играя. Да бе, сега става има ли някои деца на... за първи път да няма някои деца на световно. Това е чудо. Какъв това вратаря? Пускай го вратар. Вайденфелер е много слаб, брат. Не мога да го търпя. Значи играм Вайденфелер. Да. Може да набра на карта. Брат, сега ще дадеш, ако се направо да е Марко Ройс. Генай, брат, много се зле. Това ще ми даде един от най-добрите футболисти. От тия, като ги търсиш, няма добър от тия. Освен Шахин да сложиш друг. Или Силан Бентнар. Ето ще им дам. Бентнар! Да, ти бреш време. Ами аз имам Шахин в резервите. Той е по-добър. Да, ти сега ще приемам това, ако не приемат. Не, направо на 2. Нищо ми казва. Добре. Майко, каква група сме? Ей, те на Американ, на Американската купа. Американската купа на много хубав стадион. Много ми харесва. Коментатори не ми дреме. Ако съберем? Ако съберем към 50 гледания на един клип, ще направим пак опенинг. Пак опенинг, плюс още един, в един същи ден пак опенинг и клип с повече мачове. Например, 4 мача, а не 2. Звездата на отбора Марко Ройс, зад него беше звездата, втората звезда така, и още един много добър футболист Абомеянг. Матс Хъмелс, той е добър, но не мисля, че е една от звездите, тъй като ми трябва атака, ако имаме само защита, от никъде няма стигнем, а е този човек, би трябвало да вкара. Започваме! Абомеянг! Засада! Не! Няма засада! Почти ми се съдной! Тръгне! Удар с вама! Как ни хрезна тук топката? Кога? Разбирам, че си нисък, ма си толкова зле с главата. Не. Ще направя нов отбор. Добре, за сега те играят по-добре и това е най-голямата възможност за тях. What the fuck? Не, каква дуспата му. Може бавно, но славно на топката. Някакво супер бавно тут се движи. Така. Какво? Да. О, това е дуспа! Това е дуспа! Да виж това дуспа! Бързо! Каква дуспа тук? Извиняйте, но... Дуспа аз тук не видях. Да. Ето, погледнете. Вижте, топката се вижда перфектно тука. Това е FIFA, брат. Не мисля, че това може... Да.
Каква е тъспа тук, бе? Моля ви се, бе. Бе, да се надяваме, че ще я хвана. Знам къде ще биеш. Бия в средата. Не очаквах там да би. Интересно. Хубава дуспа. Малко по-надясно да беше бил моя хващаш. Няма малко по-надясно. Има първа загуба в този турнир, може би, но няма да се предадем. О, какво правят? Това е на Legendary, не мога да повярвам. Как го минаха? Удар! Намеса! Фак! Има специално заради това се продавах играчите и дадах парите на Фолстуар, защото на празна врата от 3 метра моя ритм на земята. Вратаря догони сега шанс. Удар! Не! Гредаво! Това бе много странно. Значи, може би следващия матч Пищек няма да играе, не си пази хората. И се надявам да обърна поне до почивката, да съм върнал единия гол, защото значи много трудно ще е не частично, ами целия обрат. До почивката частичен обрат. О, какъв удар, майко! Много би има хора, ето ми гледат клипа и ми вкараха гол заради може би сега се вика той е голям нуб, не може да играе. Абе не, удаме какава! Защо беше вниз, бе? Не беше вниз. Просто като го държат така. Знамо е! Време там ги изпращаш. Да. Кой е това? Това е Гандоган! Удаме Гандоган! Гол! То вратаря ще беше толкова излезнал. Вратаря не мога да разбера, защо беше толкова излезнен. Излезнал, но гол. Голът си е гол. Голът ли е гол? Малко и вратаря му удари някой 3. О, Гандоган! Не. Тази врата е по-малка от обикновено. Или фифата не иска да вкарам. Просто... Рома е и да ни се игра, все пак така не погледнете Байерн Мюнхен. Те се пасиха парите, още е готова. Ма отрязаха. Искам да си купя някой отясно. Не мога да... Тук може да ми дадат предолят някой. Да. Някой по-нормални. Фалкао. Те не са нормални. Дай да как Фалкао този слаб. Да, Агуеро са за 30 милиона ще му дадат шанса. Аз ако Агуеро го купя, ще кефя като циганче на баничка. Или като някъде те пърднал в автобуса и никой не се усетил. Аз ще кефя. Вече не приемам, затова правя ето така. Нали така 18 милиона? Да. Слушай го на 9 бе. Не може. Да. Твой съвет аз да приемам. $10 по-малко. Да. Защото според мен Лен е по-добър, ама не знам що е. Ако не приема, че заложи 18 обаче. Ще заложи 18 и 1. Да бе. Да. Да, за по-забавно ще го оставим така и те вкараха. Окей, във втората минута. Кагава, браво! След миналия ти пропуск не вярваш, че може да оцелиш топката. Абе не ми се чака. Браво! Браво на нашите... Кагава, дето... Нали, път от 3 метра и старата, бе. Я видим. 3. Те няма да ми приемат, бе.
Ще изчакам, искам да видя дали ще ми приемат и... Не, съобщение. Не. И за някакъв марука. Приема, зато ще си рада да вземе. Млате. Няма да приема. Или пак. Ти ще го пускаш ли това? Да, за купата. Японец. Не мислете, че съм расист. Не, аз не съм расист. Добре, сега. Дано. Да, от 2 екзамена много ще приемат. Ако искаш ме ще пускаш. О, брата за квартка. Си забивка. Добре. Чакай да видя дали ще ми приемат. Брат, не можеш. Няма си ми можеш. Това ще бъде първия клип. Може би утре ще снимам още един. Но не знам кога ще бъде качен. И до скоро.